Вече няколко години всички родители в община Хасково плащат такса за детска градина в размер на 1 лев на ден. Така, след като дълги години в общината цената на забавачката бе една от най-високите в страната, в последно време е една от най-евтините. От днес детската градина става напълно безплатна за всички деца. Ние сме пуснали вече наредбата, която ще бъде гласувана на 15-ти на сесията за отпадане на пълно на таксите за детски градини. За 31 март ще е последната такса, която родителите ще платят. Оттам насетне, тъй като падежа и плащанията за детска градина са на края на април, в крайна сметка тя няма да бъде платена. Родителите няма да заплатят такса. Държавата ще заплаща детската градина така, както се извършва и финансирането в училищата. На практика това означава, че парите ще следват детето. Особеното в Хасково е, че всяка забавачка се помещава в две сгради, което значително завишава разходите за консумативи, като ток, например. Има известни притеснения от страна на директорите на детска градина. Дали ще бъдат достатъчни тези средства? Направихме няколко срещи, направихме план и начин за работа. Ако евентуално средствата не достигнат в рамките на тази година, да видим механизъм за подпомагане от страна на общината, но за всички родители таксата ще е безплатна. От 1 април се повишава минималната работна заплата. Така всички работещи трябва да получават възнаграждение в размер от поне 710 лева. Увеличава се и размерът на месечните детски надбавки. От 40 на 50 лева за едно дете, от 90 на 110 за две и от 135 на 165 лева за три и повече деца. От днес отпада наложеният от парламента мораториум върху цената на парното, водата и тока за бита. Какви ще са новите цени, ще стане ясно по-късно. Но очакванията са те да се актуализират през май.